Публиката готова ли? Вечката и да изчаква ли? Когато двама се карат, третия печели. Основен маршрут на Печа, а номер 1 и номер 4 са във водното препятствие заедно. Силен Максимов вече е вън. Номер 10 влиза във втората си обиколка. Изчака да се окаже помощ и на номер 4 Матио Георгиев. Намично убедиме, коя стратегия е била по-добра. Но при всички положения шоуто е много здраво за всички, които избират трасе през водното препятствие. Финални метри на първата обиколка и на метро Сондерок Силен Максимов. Навлизане на втора. Номер 4 също